Между 75 и 80% от младите хора, кандидатстващи за стажове и за започване на първа работа, отпадат още преди да са стигнали за интервю, преди да са стигнали до интервю, поради грешки в своето CV, визирам правописни грешки и допускане на друг тип грешки. CV-то се превръща в основна пречка за започването на работа. Темата ще коментираме с господин Павел Хаджиев, който е представител на фирма за подбор на персонал. Здравейте, господин Хаджиев. Здравейте. Каква част от хората, завършващи висше образование у нас, може да определим като по-слабо грамотни и това писане на CV-та оказва ли толкова решаващо влияние при започването и изобщо при това да отидат на интервю младите хора, да бъдат поканени на първо интервю? Разбира се, че когато човек си търси работа, трябва да направи всичко възможно документа да бъде на много високо равнище. Като под високо ниво на CV се разбира две неща. Първо, правописът, разбира се, трябва да е съгласно стандарта, трябва да има кавички, трябва да има запетайки. Всичко трябва да е на ниво. Второто нещо много съществено, защото то не е само въпрос на правопис. Съдържанието на документа трябва да бъде на много високо ниво. Тоест, казано наобщо, когато човек кандидатства за определен бизнес сектор, цялото CV трябва да носи духа, трябва да бъде персонализирано съобразно позицията, към която човек проявява интерес. Едно е счетоводител да напише CV, едно е финансист да подготви автобиография, съвсем друго е, да кажем, програмист или човек с техническа насоченост, дори инженер, ако щете, да подготви документ. Съвсем трето е, да кажем, човек, който желая да кандидатства на търговска позиция, да подготви документ. Пак казвам, разбира се, че от формална гледна точка правописът трябва да бъде издържан. Това не е толкова трудно, между другото, днешно време, защото ако се замислите, има цели места в интернет, които помагат на хората да изчистят правописните грешки. Даже има места, на които човек, да кажем, имейл цял, в които човек изготвя документ и може да провери правописи. Софтуера в това отношение е много развит, така че просто се изисква старание и внимание от страна на кандидатите, за да изкусват всичко. Ние говорим за правопис, но преди да продължим и да задълбочим нашия разговор, аз мисля да пуснем едно интервю на доцента доктор Гергана Дачева, с която днес успяхме да проведем така един разговор и едно интервю. Тя е доцент по филология в катедрата по български език от Софийският университет и след това ще може да коментираме и нейното мнение. Между 75 и 80% по изчисления на хора, които се занимават с подбор на персонал, отпадат още при кандидатстване за стажове и за първа среща с работодател, поради това, че допускат множество грешки в своите CV-та и мотивационни писма. Може ли да се каже, че младите хора днес в по-голямата си част са неграмотни? На какво се дължи тази неграмотност, ако мога така да се изразя? Аз не мисля, че по-голямата част от младите хора са неграмотни, нали, така категорично. Те са грамотни до известна степен. Въпросът е какъв критерий ние залагаме за грамотност. В смисъл, какво изискваме от тези млади хора да владеят като книжовни норми, които да прилагат на практика. По-скоро, наистина, тревожно е това, че доста от младите хора имат по-ниска езикова култура, по-ниска езикова грамотност, но това е свързано, с по-широк така периметър от институции, които трябва да се занимават с този въпрос. Като се започне естествено от училище, семейството, университета и изобщо цялото общество като цяло. Тоест, ако обществото като цяло има нетърпимост към невладеенето на книжовно-езиковите норми, младият човек ще бъде принуден да ги овладее, така или иначе. Но след като това не представлява някакъв важен критерий за бъдещето на този човек, той не се нуждае, не е притиснат от обстоятелствата да овладее
книжовно-езиковите норми и ако за него те не представляват нещо важно, част от неговата обща култура и изобщо неговото поведение и възприемане в обществото, той няма да ги овладее. Вие казвате, че голяма част от това един човек да бъде грамотен зависи от семейството, от средното образование и от всичко. То е комплексно. Не можем да обвиним, да кажем. Но каква част играе семейството? Според мен основна част. Не можем да хвърлим всичко, както напоследък се случва, на образователната система. Семейството също е, така и взема основна част в възпитанието, най-общо казано, на детето и в частност на придобиването на тези, овладяването на тези книжовно-езикови норми. Защото ако родителите се интересуват от това, доколко е грамотно, да кажем, детето им, това семейство би упражнило така известни възпитателни мерки спрямо това то да се научи да пише и говори правилно. Това е много важно. Като преподавател с дългогодишна практика в катедрата по български език в Софийския университет, какви са вашите наблюдения? С годините нараства ли броят на така по-слабо грамотните студенти и на какво се дължи това, тази тенденция? Защото има изследвания, че нарастват с годините неграмотните млади хора. Аз нямам статистика точно как стоят нещата. Общо взето... Вашия поглед. Да, но и аз и колегите от катедрата, тъй като преподаваме в така повече от един факултет, успяхме с колегите от другите факултети да въведем и в повечето сме въвели езикова култура в първи курс, първи семестър. Така имаме по-широки наблюдения, не само за студентите, които са българска филология. Какво показват тези наблюдения? Ами, показват, за съжаление, лоша тенденция към все по-ниска езикова култура на студентите, които постъпват при нас. Така че, може би, такава е тенденцията и в другите висши учебни заведения, поне доколкото говорим с колеги от други висши училища, но аз естествено мога да говоря само за това, което виждам с очите си и за съжаление то не е много, така не, тенденцията не е да обнадеждаваща, за съжаление. Значи ли висшист грамотен? Много хора са с самочувствието, че са завършили висше образование, че вече са така придобили една квалификация, готови са за пазара на труда. Ами те са специалисти по съответната дисциплина, която са завършили, т.е. съответното специалност, която са завършили, но това не ги прави и специалисти по български език. Т.е. ако учат, примерно, компютърни технологии, не знам дали учат въобще и един час езикова култура. Като се има предвид, че за съжаление български език спира да се учи в училище, спира, имам предвид по програма, има часове по български език, но тъй като материала по литература е твърде много и обикновено преподавателите нямат време да обърнат внимание на българския, за да си покрият съответно норматива за литературата. Там не остава време за българския и всъщност последно те учат основно, системно български в 7-ми клас. А кои са основните правописни и пунктуационни грешки, които допускат младите хора? Основните правописни и пунктуационни правила, които затрудняват най-много младите хора и студентите у нас? Ами много са, стават все повече. Сега тук няма да говоря за такива грешки, които са наистина от неграмотност, но много често напоследък наблюдаваме една грешка, която е писане на и кратко при множественото число на някои съществителни. Например, критерии, те го пишат си кратко в множествено число. Реакция, реакции с две и, те го пишат отново си кратко. Форми за трето лице, единствено число, сегашно време, от типа на стои, тъй и така нататък, те го пишат си кратко, т.е. превръщат го в нещо като повелителна форма, това се получава като резултат без да го искат. И когато им го произнесем, както са го написали, те започват да се смеят, нали, естествено, казваме им, така сте го написали, така трябва да го прочетем и те, нали,
се усеща, че са сбъркали, разбира се. Това е една от грешките, които напоследък много често се срещат. Естествено, често не се владее правилото за пълен и кратък член. А по отношение на пунктуацията, най-честият проблем е с затварящата запетая на починените изречения. И естествено, запетаите при обособените части. А осъзнава ли неграмотният човек? Малко грубо звучи неграмотен, но осъзнава ли той? Неграмотен означава нищо да не може да прави. Нито да може да чете, нито да пише. Това означава неграмотен. Да, но малко грубо ми звучи на мен, но все пак осъзнава ли човекът, който допуска такива грешки, правописни и пунктуационни, че наистина има този проблем или не му обръща толкова сериозно внимание? Поред мен това е основният проблем, че всеки българин смята, че щом е българин и нали, това е майчиния му език, той го знае, нали, така да се каже. Отделно, когато... би трябвало да бъде всъщност. Трябвало да бъде, да. Отделно, когато му се посочат грешките, той така е доста обиден, засегнат от това. И някои спорят, други се примиряват, едните сядат да четат, другите естествено продължават нататък. Но проблема е точно в това, че повечето хора първо не осъзнават това и второ не смятат, че това е важно, което е по-лошото. Има ли официални критерии, по които да се установи каква част от младите хора са неграмотни? Ами, до известна степен, точни критерии няма, разбира се. До известна степен това може да бъде проверено и до известна степен това го правят външните оценявания по български език и литература. За четвърти клас знаете, че след четвърти клас има такова външно оценяване. Седми клас има също така и матурата 12-ти клас. Така че може да се видят, по тези резултати може да се съди до известна степен за някои поне основни правила и тяхната степен на владеене от учениците. Това, че Софийският университет приема по-голямата част от студентите си в последните години с матура, как се отразява на нивото на студентите? Ами, за съжаление, не е добре тази тенденция. Аз зная, че това е идеята, както на правителствата, така и на ръководството на университетите, но за съжаление това води до една неприятна тенденция, че по-голямата част от студентите в последствие трябва да бъдат, както ние се изразяваме разговорно, доучвани. Т.е. да ги върнем назад, нещо, което е трябвало да свършат в средното училище. Ние да започнем оттам, за да можем да надграждаме нататък за това, за което всъщност са дошли при нас. Да се върнем пак на това, с което започнах в началото. Грешките, които се допускат при писането на CV-те и мотивационни писма. Младите хора така подценяват ли CV-то и мотивационното писмо като първа стъпка към намирането на нова работа? Според мен една част от тях го подценяват. Те смятат, че могат да се справят. В интернет има редица образци, нали, на такива CV-та и мотивационни писма. Но е хубаво преди това да се заинтересуват каква форма на мотивационно писмо и CV изисква съответния работодател, при когото се явяват на интервю. Тъй като общоприетата така форма е европейското CV. Което включва и много допълнителна информация, освен тази, която ние чисто професионално сме свикнали да възприемаме, като да речем въпроси от типа, които на нас ни се струват странни, българите имам предвид. Имате ли шофьорска книжка? Как гледате на въпроса, нали, колко деца бихте имали? От този тип въпроси, които се струват неуместни на българите да се задават. Смята се така една част от нещата, че навлизат в личното им пространство. Но тези въпроси така или иначе имат своето основание, за да знае работодателя все пак до каква степен може разчита на съответния служител, да го кажем. Да, точно така. А вие какви съвети бихте дали на младите хора, които сега кандидатстват за първа работа, при писането на своите CV-та и мотивационни писма, на какво най-вече трябва да обърнат внимание?
Най-напред трябва да прочетат, да намерят информация за работодателите, при които искат да отидат да работят, а не да са неподготвени, да знаят с какво се занимава тази фирма, с какви кадри разполага, какви изисквания има, какви предимства предлага. Нали, тези неща обикновено трябва да бъдат проучени преди да се яви човек на интервю, преди да се изпрати по имейла CV-то, за да може на тези, така да кажем, свободни отговори, по-отворени, да може по-гъвкаво да реагира. Съответно при мотивационното писмо да умее да се мотивира спрямо изискванията на фирмата, т.е. не да напише без работа съм и търся работа, нали? Така едно кръгово определение, без работа съм търся работа, да напише какво точно и за това трябва предварително да бъде информиран с какво се занимава фирмата, къде той вижда мястото си в тази фирма, какво приложение може да намери той там, да покаже на всяка цена, че има качества за екипна работа, защото в тези фирми на това много се държи, и да посочи, ако има как, примери за това, че е работил до този момент. Разбира се, това са млади хора, на които не може да се очаква там на 22 години да има две виши, 5 езика, компютърна грамотност и така и стаж 5 години, нали, логично. Но все под някаква форма този млад човек е работил в екип, примерно бил е спортист, играва баскетбол, волейбол, някакъв футбол, нали, това е екипна работа, това се пропуска, нали. Смята, че е неуместно да се пише, напротив, това показва, че е колективен играч, нали. Или ако има някакви постижения в спорта, медали, нищо, че може да са републикански, там младежки, това също е важно, значи той има амбиция, има желание, има възможности за така да се бори, амбициозен е, да се търси мястото в колектива, така че това са всички неща, които може да напише хубави и верни за себе си, да ги напише, естествено, да не е скромничи, както и разбира се да не си измисля, нали, да не пише, че знае два езика, пък единия просто да може да каже три думи, да се окаже, че на интервюто, ако го попита, че се изложи. Така че хем да бъдат реалистични и обективни, хем да умеят да изтъкнат и качествата си. Каква част играят CV-то и мотивационното писмо в това да ни викнат на първо интервю и ако щете да ни вземат на работа? Според мен основна част. Аз не съм работодател, но според мен, говорила съм, нали, с познати, които са работодатели, те твърдят, че това има основния ориентир всъщност, по който преценяват кого да извикат на интервю и кой отпада автоматично. И както започнахме, не малка част от работодателите отхвърлят част от кандидатите, именно поради факта, че има много правописни и пунктуационни грешки в CV-тата им. Което, между другото, означава, че ако съответният човек не може толкова бързо да се справи с тези, защото все пак се изисква време за овладяването на тези правила, би могъл да направи усилия поне да го даде на някой, да го редактира и да го коригира, за да го изпрати. Иначе обидно за самия работодател това. Това издава така подценяване на работодателя, при когото кандидатстваш за работа. Или смяташ, че за него е все едно, дали това умение ти го имаш или не. Напоследък много дискутиран е въпросът за дуалната система на образование. А вие как смятате, ако се въведе тази система, както е предвидено, дали ще се увеличи броят на неграмотните младежи у нас? Как ще се отрази това изобщо на грамотността? До 10-ти клас да е задължително, образованието от другите... Да, след което общо задължителните предмети, български език, математика, да се изучават в много малка степен, да се ходи на практика 3 дни от седмицата, мисля, че това беше. Да. Ами, според мен, хубаво е да ходят на практика, това е безспорно, но някакси трябва да бъде по-балансирано направено. По-важните дисциплини не трябва да отпадат, според мен. Българския и математиката, и историята, според мен, трябва да се учат до край. Питам ви, защото... Оценявам останалите, но тези все пак са основни така изисквания към всеки грамотен човек. Питам ви, защото има мнение на критици на тази система, че именно тази практика, която ще се въведе и намаляването на тези
предмети ще доведе до много по-високи нива на неграмотност сред младите хора, а доколкото ми е известно, българските млади хора са сред най-неграмотните, да не кажа и най-неграмотните в Европейския съюз. Не сме най-неграмотните, но това не трябва да ни успокоява. Всички колеги от европейските страни, където сме били по различни проекти или семинари, всички се оплакват от това, така че трудно е да се прецени къде са най-неграмотни, но така или иначе това не е чак толкова важно. По-важното е, че ние трябва да изградим една програма, която наистина да цели така доброто ограмотяване, да го кажем, или по-високото ниво на езикова култура сред младите хора. Задължително. Добре, аз ви благодаря за този разговор и пожелавам успех. И аз ви благодаря. Уважаеми зрители, връщаме се в студиото, за да продължим нашият разговор с господин Павел Хаджиев. Господин Хаджиев, подценяват ли младите хора CV-то и мотивационното писмо като първа стъпка към намирането на първа работа и изобщо като първа стъпка към това да бъдат извикани на първо интервю? Много трудно може да се обобщи и да се извади извод по отношение на младите хора. Със сигурност обаче, когато човек изкара 1, 2, 3, не дай си Боже, и 6 месеца в търсене на работа, той започва да променя нещо. Ако документите, които човек е подготвил, не работят в продължение на 2 месеца и човек кандидатства всеки ден на по 3 места и нищо не се случва и не получава обаждане, очевидно трябва да промени нещо, защото така може да се продължава до безкрая. Със сигурност, човек, който държи на добра кариера, рано или късно пристъпва към проучване в интернет, например, на това какво означава добър пакет документи. Нарочно казвам пакет документи, защото една кандидатура в никакъв случай не означава само единствено автобиография. Пълният пакет документи означава човек задължително да включи мотивационно писмо, задължително да включи текст, който по някакъв начин прави встъпление по отношение на причината за кандидатстване, по отношение на визията за бъдещето и така нататък. Тоест, това, което се опитам да обобщя, кандидатстването и търсенето на работа в никакъв случай, разбира се, не е сложен процес, особено в днешно време, при положение, че толкова много информация е публична и човек може да достъпи и човек може да получи лесен достъп до нея. Информацията, разбира се, в днешно време не е заключена в Народна библиотека, има я навсякъде, само че това е много изкусен процес. Човек трябва да изкусори абсолютно всичко по отношение на стъпките. Вие казвате пълен набор документи, но как да разберем дали нашия документ, който подаваме, в случая CV-то, мотивационното писмо, автобиографията, са работещи? И дайте ни малко повече яснота и ако може даже и съвет към младите хора, които сега ще кандидатстват на работа, как да изработят CV и автобиография, изобщо мотивационно писмо, които да са работещи? Основни много съвети. Много са вариантите, които могат да помогнат на различни кандидати, на хора, които си търсят работа. Първият вариант, разбира се, аз го наметнах вече, в сайтовете за обяви със сигурност има консултантска секция, където човек спокойно може да седне и да прочине какво означава добра автобиография, какво означава добро мотивационно писмо. Няма да не стигне времето, ако трябва да опиша всички стъпки и всичките компоненти на една добра автобиография и на мотивационното писмо. Друго нещо много съществено, агенците за подбор на персонал в страната, тези, които имат лиценз, разбира се, те са носител на ноу-хау, на знания по отношение на документите. Съвсем спокойно човек може да си направи списък от 5-10 агенции, с които да влезе в контакт, да си избере специалисти по подбор, които това има работа да откликват на запитвания на хора, да му звънят и да поговорят детайлно, да му пратят CV-то и мотивационното писмо и да се опитат да си сведат часовник. Ще ви прекъсна за секунда, защото трябва да включим нашият колега Петя Петрова, която се намира на живо пред Министерство на външните работи. Петя, чуваме ли се? Чуваме ли се, Петя? Здравейте, колеги! Добър вечер, уважаеми зрители! Намираме... Да, здравей, да. Митко! Аз те чувам! Не, Митко, Денис е, но няма значение. Намираме се пред Министерство на външните... Чуваме те, Петя, ти си. Работи.
Здравейте! Както казах, намираме се пред Министерство на външните работи, където от граждански активисти направиха митинг в подкрепа на управлението на Русия. До мен е един от активистите, господин Дечев. Разкажете ни, защо се събрахте днес тук? Ние се събрахме в отговор на събитията, които ставаха и реакцията, което имаше спрямо тях от официалните български власти. По-специално ние сме събрали тук, за да подкрепим резултатите от референдума в Крим. Днес видяхме, че 95% подкрепят присъединяването към Русия. Това е стара руска област. Съвсем естествен е този акт. Така че в това няма нищо чудно. Това се очакваше. Ние го знаехме и затова дойдохме тук да подкрепим тези резултати. Дойдохме да подкрепим възраждането и развитието на българо-руските отношения и българо-руската солидарност. И да поискаме оставката на министъра на външните работи на България, Кристиан Вигенин, заради абсолютно провокационните, антибългарски, недомислени декларации, които направи във връзка с събитията, които протичат в Украина. И по отношение на българо-руските отношения. Спомнете си, той заяви, че те вече никога нямало да бъдат такива, каквито са били до сега. Аз бих го приел само в един смисъл, че това съзнателно унищожаване на българо-руското сътрудничество, което беше тече 24 години, вече няма да се повтори и ние ще отидем към възраждане на българо-руските отношения. Да разбираме, че всъщност и самото изказване на Вигенин преди около 6 дни, че България няма да признае референдума в Крим, това събиране дължи ли се също и на това? Ами да, ние искаме да му кажем, че не той представлява България. Българският народ ненавижда него и такива като него, които са узурпирали политическата власт в България с манипулации, с пари, с подкупени медии. И че мнението, желанията на българския народ са съвсем различни от тези на неговите управници днес. Точно това ние демонстрираме. Разликата между народ и управници. Разбирам. Ами може да видим зад нас колко хора днес са се събрали на този митинг. Виждаме, че има знамена. Това ни е новата репортажа. Може да отидем и към хората. Виждаме надписа България подкрепя Крим. Здравейте, виждам, че държите българското знаме. Вие защо сте днес тук? Защо решихте да подкрепите управлението на Русия? Аз не че подкрепим управлението на Русия, подкрепям волята на народа, който е в Крим. Аз за това съм дошъл. Народа е решил да се отдели. Те си руснаци, самосъзнанието им е руско, писнало им е да им викат москали, да ги считат като хора втори сорт, искат достоен живот, искат към Русия. В Русия ще се отнася с тях с уважение и като такива каквито са, т.е. руснаци. Аз съм дошъл да подкрепя тяхната воля, а не някакви си там власти или който и да е. Народа си го каза, 90 и няколко процента от този народ там го казаха. Просто какво повече, там Обама, някой си не ги подкрепил. Какъв е той? Това да не е САЩ. Значи ако беше в САЩ, да си решават. Тук ще има референдум, там няма. Хората, ако са го поискали, са го направили. Ако не го поискали, нямаше да го направят този референдум. Добре, благодаря ви. Денис, виждаш какво е положението пред Министерство на външните работи? Това е от нас за сега, от тук. Благодаря ти, Петя, за това включване. А ние се връщаме отново в студиото, за да продължим нашия разговор с господин Павел Хаджиев, който се занимава с подбор на персонал. Кажете ни, говорихме за това, да дадете малко съвети на хората, които кандидатстват за работа, как да са по-работещи техните документи при кандидатстване. Друг канал, преди да направим включването, което също е много важен и не го споменахме, ако случайно човек познава приятел близък,
който наскоро е минал етапа по назначение, минал е интервюта за работа. Не пречитам, където има някакъв успех да разнищим ситуацията, да погледнем по какъв начин този човек успял, да попитаме близки приятели те какво са направили така, че да бъдат назначени. Иначе трябва да се каже, че пазара на труда е едно от най-динамичните неща, които днешно време човек може да прегледа. Неща, които, да кажем, сега са актуални по отношение на процеса на кандидатстване, със сигурност от половин година може и да не са актуални. От доста време, хубаво да кажем, подборите в страната не се извършват само на база автобиография, на база мотивационно писмо, на база сайт за обяви или агенция за подбор. От доста време в страната, бих казал дори от 2009 година, все повече изкристализира процеса на кандидатстване, в който човек с качество наречено предприемчивост успява да си създаде поле за изява, успява да си осигури телефонно интервю, телефонен разговор с специалисти по подбор. Нека да ги споменем тези по-иновативни начини. Извинете, че ви прекъсвам, но по-иновативни начини за намиране на работа, които съществуват в днешно време. Най-важният инструмент, бих казал, и най-иновативният инструмент за намиране на работа в днешно време в страната са мрежите с професионална насоченост, в които човек съвсем спокойно може да получи координатите на хората, от които зависят подборите. Такава мрежа, например, в световен мащаб, включително особено в България, е LinkedIn. Има един доста нашумял български аналог за хората, които не ползват английски. Те не са длъжни, разбира се. Трябва да се каже, че тази професионална мрежа наистина промени радикално начина, по който в България човек намира работа. Ако преди 2009 година, преди налагането на този прием за намиране на работа, хората, от които зависеха подборите, можеха да си позволят да се скрият зад един бутон кандидатстване и човек да не може да ги намери, да не може да комуникира, да не може да ги попита какво да направят по отношение на намиране на работа. В днешно време всеки човек, който се занимава с подбор и специалист по подбор, буквално е на разположение на хората, на разположение на самите кандидати, защото в LinkedIn представяйте си го като един телефонен каталог на всичките специалисти в страната, от които зависят назначенията. В момента, в който човек си хареса компанията Хикс, компанията Y и компанията Z, той много лесно може да намери телефона и имейла на специалиста по подбор и да влезе в контакт с него. Не просто да прати CV и мотивационно писмо, ами и да зададе конкретни въпроси, да попита за кампаниите за подбор, които предстоят, да попита, да кажем, дадена позиция, кога е предвидено да бъде отворена, кога се очаква да започва, да кажем, стажански програми и така нататък. Хората отворени ли са към такъв по-иновативен, нов начин за намиране на работа? Колко хора според вас се възползват? Предполагам, ние си говорихме с вас малко по-рано, че когато е навлезал интернет и намирането на работа по интернет и обявите в интернет, в началото не е имало така толкова силни отзиви от страна на хората, търсещи работа. В момента това е един по-иновативен начин. Социалните мрежи с професионална насоченост. Повечето от хората вече са чували. Ние говорим за LinkedIn като нещо иновативно, но аз пак повтарям, от 2009 година насетне, това е един изключително важен инструмент за намиране на работа. Мога да кажа, че българите, които съществуват, в кавички казано, в мрежата на LinkedIn, общо взето техният брой е огромен. Бих казал, всеки предприемчив човек днешно време, който наистина желае добро развитие за кариерата си, трябва и следва да бъде в тази мрежа. Най-добрите предложения за работа, между другото, в момента със сигурност минават задължително и през LinkedIn. Разбира се, че една част от тях все така се обявяват по начин, по който се обявяваха, да кажем, през 2006-2007 до октомври 2008. Сайтовете за обяви осигуряваха най-добрите позиции и работни. След това, разбира се, нещата се промениха и започна да... По такъв начин се стегаха самите събития, че хората, които правят списък от компании, 10-15 компании, които биха били интересни за тях, като много е важно, всичко започва от самия интерес на даден кандидат. Важно е човек да знае кои бизнес сектори са най-съществени за него. Например, ако човек избере да следва право и най-накрая завърши право и получи необходимия ценз, първа стъпка, която следва да направи, да кажем, такъв кандидат е да направи списък от кантори, списък от потенциални компании, които биха предложили работно място за юрист. И вече когато човек има
такъв списък. Той дори може да разшири самото търсене, като се насочи към камери, които обединява, да кажем, такива компании, браншови асоциации и така нататък. И от тук нататък, когато човек има ясна цел, той започва да влиза в контакт с един по един с специалистите, да разговаря и убеден съм, на петия контакт, вече на шести и на седми ще бъде на съвсем различно ниво. Замисля се, когато човек прави нещо за себе си, отмята някакви, зачерква някакви компании, с които е говорил, ако след дори това, че да кажем, върши нещо за себе си, това допълнително допринася за самочувствието и за увереността на кандидата. Знаете, че един от големите проблеми за намиране на работа е липсата на постоянство. Разбираемо, човек, когато кандидатства и когато не получава никаква обратна връзка, той се обнадеждава. А когато човек вижда, че прави нещо и комуникира с специалисти по подбор, в крайна сметка той намира начин и разбира какво да направи, така че да му обърна внимание. Понеже аз съм така млад човек, скоро завършил своето висше образование и имам поглед върху това как младите хора разсъждават при търсенето на работа. Това, което аз забелязвам, е едно недоверие в сайтовете. Тук не говоря за социални мрежи, а в сайтовете, които подбират хора и намират работа. На какво се дължи това според вас? Много от младите хора в България са предубедени, че за да си намериш работа, ти трябва да имаш, на жаргон казано, връзки и че тези сайтове не вършат работа. Може би не обръщат по-сериозно внимание в себе си, на своите документи. Как смятате вие? Самият аз от 7 години ежедневно се занимавам с подбори. Няма, трудно ми е да обобщя, но понякога се случва да имам между 5 и 7 срещи и интервюта за работа на ден. Мога да ви кажа, че за щастие нито в един момент никога не ми се бърка в работата. Не е имало каквото и да е въздействие по отношение на подборите. И съвсем категорично мога да заявя, че повечето от добрите назначения в страната, не само тези, които са зависими от нас, а и по принцип, се случват без връзки. Особено след октомври 2008 година, когато кризата настъпи, мога да потвърдя, че редица от бизнесите си дадаха ясна сметка какво означава компанията да има силни кадри и да има хора, които са гъвкави, които са адаптивни, които са кооперативни, позитивни и така нататък. Това е абсолютно потвърждение за факта, че когато човек е направил нещо в CV-то си като допълнителна квалификация, като допълнителни обучения, като, да кажем, инвестирал една, две, три години, за да научи втори чужд език, разбира се, че това нещо автоматично му се възвръща. Мога да ви потвърдя, например, че хора, които знаят втори западен език, те работят за съвсем различни, при съвсем различни компании, при съвсем различни условия, сравнени с хората, които просто знаят английски език. Вие сте прав, голяма част от хората, които не успяват да си намерят работа по една или друга причина, за да са добре със себе си и да не се отчаят, започват да намират някакви извинения по отношение на това, че не им се получават нещата. Обективно, разбира се, днес е много, много трудно човек да намери работа. Нещата не са същи както преди октомври 2008. Но трябва да се каже, че аз пак повтарям, съвременният начин за намиране на работа и съвременният пазар принадлежи на хората, които са предприемчиви, и не казвам в смисъл да създават фирми, а казвам в смисъл да предприемат някакви стъпки, някакви действия, така че да им се обърне внимание. Пазара на труда винаги е пълен с много митове, предположения и така нататък. Замислете се, например, ето мита за това, че обявите се пускат фиктивно. Коя компания е склонна да плати от 50 до 500 лева, така че да пусне една фиктивна обява? Това е абсолютна загуба, първо, на пари, на средства по отношение на компанията. Второ, замислете се, един хубав текст, писане на обява, може да отнеме между половина и един час понякога. Коя компания ще позволи, супервайзор ще позволи на специалист по подбор или менеджер по подбор, и кой ще позволи на специалист по подбор да направи някакъв текст, който няма да се ползва? И каква е ползата накрая да се пуска една фиктивна обява, при положение, че това по никакъв начин не помага за бизнеса на съответната компания? Именно, да, това е хубаво, че го коментираме. Много хора, млади около мен, си мислят, че много фирми пускат своите обяви само фиктивно и търсят вината не в себе си, а в отсрещната страна. Не го казвам с удоволствие. За това, че не им се обаждат. Много хора са склонни да се разходят в мол в продължение на часове и също време не могат да удалят между 30 минути и 1 час да подготвят добре документите си. Добре, господин Хаджиев, но каква част изиграват документите, които ние прилагаме към своята кандидатура за работа, за да стигнем до първо интервю и дори да ни вземат на работа? Абсолютно решаваща роля изиграват. Казвам го не за друго, за да
За да бъде ясно, най-важното нещо, което има да направи днешно време един кандидат, когато си търси работа, е да си осигури време, в което да поговори с специалистите по подбор. А специалистите по подбор нямат възможността, те дори да искат да се вие с целия свят и да направят интервюта с целия свят и с цяла България, те нямат чисто физическо време. Така че, нека когато човек кандидатства да си представя, че той се намира в конкурентна среда. И да не мисли за това дали се конкурира с 200, с 300, с 400, с 500 CV-та, да мисли за това, че той ще бъде неговия документ, неговото мотивационно писмо, неговото CV ще бъде проверено от специалист. И да мисли за това, че когато документът е добре направен, особено да кажем мотивационното писмо, това провокира внимание, това провокира интерес и от тук нататък човека получава телефонно интервю. Едно телефонно интервю понякога може да протече между 15, стига до 35-40 минути, в които човек вече има достатъчно време, за да се успокои, да бъде себе си, да разкаже за себе си, да мотивира кандидатурата си, да разкаже за бъдещи си планове и най-накрая да си издейства среща на живо. Това е най-важното. Най-силното поле за изява и най-силният вариант за намиране на работа е човек да отиде на среща и да поговори за час, час и половина с работодателя си, бъдещия, дай Боже. Вие наблегнахте на това, какво трябва да е смисъл, че мотивационното писмо играе доста голяма тежест, но нека дадем съвети и за самото писане на мотивационно писмо. Това, което днес разбрах, аз го знаех и по-рано, но на което така отдаде по-сериозно внимание и доцент доктор Гергана Дачева, беше, че мотивационното писмо трябва да бъде писано специално за фирмата, при която се кандидатства, за да се обоснове много ясно и точно защо искаме да работим точно там. Вие какви съвети ще дадете? Не само мотивационното писмо, и CV-то трябва да бъде много персонализирано. Аз в самото начало казах, че различните браншове в цял свят, включително и в България, имат различно разбиране за подготовка и за изготвяне на документ. Когато човек, да кажем, подготвя CV с техническа насоченост, разбира се, че веднага след контактната информация е нормално човек да посочи някакви технологии или технически опит, който е натрупал. Когато човек, да кажем, кандидатства за търговска позиция, нормално е в CV-то да има някакво портфолио от клиенти. Да се разкажат, нали, по какъв начин, да кажем, човек е успешен в търговията. Иначе за мотивационното писмо, дамата беше права да каже, че то трябва да бъде конкретно. Много е важно, когато човек пише мотивационно писмо, а и това е правило изобщо за кандидатстването и за процесите на назначаване, на подбор. Най-важното нещо, което има човек да направи, е да даде много примери. Конкретиката е нещо, което би убедило и би написало точка положителна по отношение на всяка една кандидатура. Подборите в страната, за щастие, вече се извършват на много високо ниво. По съвсем един начин заварих пазара, когато стартирах кариерата си през 2007 година. По съвсем различен начин протичат в момента самите подбори. Абсолютно всичко, което фигурира в света, Assessment Center, това, което всичките хора забелязват по филми, хедхантинг и така нататък. Всичко това като компоненти, като начини за подбор и го има в страната. И когато един човек отделя, специалист по подбор, отделя 45 минути от живота си за интервю за работа, той го извършва с много стройна представа, структура и общо взето всеки въпрос донася определени точки, когато човек отговаря. Нека хората не се притесняват. Разбира се, че подборите не зависят само от един отговор. Разбира се, че обаче един отговор може да доведе до негативно развитие по отношение на една кандидатура. Но общо взето, всяко нещо, което се задава като питане, като въпрос по отношение на кандидата, има значение. Вие и вашата фирма, в която работите, се занимава от дълги години с това да организира едни дни на национални дни на кариерата. Може ли да ни дадете малко повече подробности за коя година ще се проведе това събитие? Доколкото разбрах, то стартира утре. В кои градове ще се проведе и какви са резултатите, които сте постигнали досега? Много е важно да кажем, че в България най-естественият момент човек да поговори, това, за което говорихме до момента, да поговори с специалист по подбор. А и не само, защото това, за което говорим, е националния дни на кариерата. Представете си 150 бизнеса, за щастие 15 повече от миналата година. През утрешния ден и през последващия ден ще бъдат на разположение на всички хора, които по някакъв начин са заинтересовани от намирането на нова работа. Не говорим само за стажанти, макар че
това събитие е проектирано най-вече за да свърши бизнеса и младите хора, които завършват училища и университети най-вече. Тук веднага да ви попитам, само млади хора ли могат да се възползват? Не, разбира се, имате предвид, че утре зад щанда, кариерния щанд. Представете си националните дни на кариерата като един щанд, на който не само специалистите по подбора, включително и шефове, CEO-та, изпълнителни директори слагат дънки и фанелка и отива да си говорят с хора, които проявяват интерес към съответните компании. Това, което предстои утре за хората е първо да поговорят с такъв тип хора, второ да попитат конкретно какви позиции са предвидени за отваряне през тази година в компаниите, второ да си сверят, трето да си сверят часовника с пазара, да видят какво се очаква днешно време от кандидатите и какви са необходимите компетенции, а и умения, soft skills, меки умения, защото повечето хора си мислят, че когато имат необходимата диплома или имат необходимия курс, който е сертифициран, това е абсолютно достатъчно, за да постъпат на работа. Обикновено заявките, които получаваме от компании, които търсят специалисти и набират, е първо човека да има добри меки умения, да умее да работи в екип, да умее да поддържа клиенти, да се отнася позитивно към останалите и чак след това се проверяват съответно и техническите компетенции. Да се върнем на национални дни на кариерата. Утре е най-добрият момент в годината човек да получи толкова много бизнес сектори. Почти всички сектори в страната ще бъдат представени утре. И най-добрият момент за 2014 година човек да разбере какво ще предложи пазара на труда. Какви са резултатите, които сте постигнали до този момент? Каква е равносметката от вече колко години се провежда това събитие? Това безспорно е една успешна кариерен форум, който се реализира в страната. Не случайно, до сега. Не случайно това е 13-я форум по ред. Имайте предвид, че всеки университетски център в страната ще бъде посетен от форума. Нямаме за цел само София да развиваме. Имайте предвид, че всичките градове, в които има доказан университет, ще бъдат посетени от форума. Трудно е да ви дам точно статистика, защото знаете, че самите назначения, това са частни бизнеси и голяма част от назначенията, това са си вътрешно фирмена информация. И второ, нека да не забравяме, че назначенията в страната не се случват от днес за утре. Тоест, хората да имат ясната представа, че когато посетят форума през утрешния ден или след ден, да знаят, че повечето позиции ще бъдат затворени, например, в края на май, особено стажантските. Знаете, че сега стартира цялата кампания по проверка на кандидатури, по тестване, по покани за интервюта и така нататък. И най-накрая в началото на месец юни хората започват своята работа. Много е важно, аз това го казах, не просто човек да има фокус по отношение на намирането на работа, ами да има и постоянството. Защото ето утре, буквално ако трябва да опиша с две думи какво трябва да направи утре човек, първото нещо, което трябва да направи е да отиде, да поговори с хората и да вземе визитките и координатите на хората, от които зависят подпорите. И после трябва да запази постоянство. Трябва да прати CV след 2-3 дена до колегите. Трябва да им звъне след 3-4 дена. Ние това не го коментирахме, че днешно време е много съществено самия човек да се обади на специалиста по подбор и да го пита, вие видяхте ли моето CV, дали мога да допринеса нещо допълнително, с нещо по отношение на кандидатурата си. И най-накрая, дали ви е удобно в близката 1-2-3 седмици да се видиме, така че да поговорим за половин час. Това е смисъл и национални дни на кариерата, а изобщо на обявите, които се публикуват по сайтовете в момента. А господин Хаджиев, кои са най-търсените в момента специалности на пазара на труда? Това е според мен доста значим въпрос от гледна точка на това към какво да се насочат младите хора при избиране на своето висше образование, това какво да учат. Със сигурност мога да потвърди, че за жалост само един единствен сектор има огромно търсене и той живява и продължава да изживява си разцвета си. Това е сектор на информационните технологии. Ако днешно време човек е завършил IT или се занимава с IT, независимо дали става дума за програмиране, тестване, софтуер, инженерство и така нататък, той има пълен набор от световни компании, български, от, да кажем, традиции, в които компанията изработва. Тук има създадена, тук има канадски компании, има американски, има немски, така нататък. Има чисто български, много успешни компании. За съжаление, при останалите сектори не може да потвърдим такъв разцвет, но трябва да кажа много ясно, че независимо дали компания идва с идеята да си намери административен сътрудник или идва с идеята да и намерим Java developer, трудността, която компанията изпитват по отношението на качествените хора, продължава да са все такива.
Със сигурност, ако човек има наистина голямото желание да се реализира добре и да бъде качествен специалист в който и да е сфера, независимо дали става дума за право, за финанси, за търговия и така нататък, продължават силните хора да са малко и продължават бизнесите да имат голямо затруднение по отношение на набора на кадри. Редица компании споделят и идват с заявки при нас, да кажем, по отношение на намирането на... идват с трудностите си по отношение на намиране на млади хора. Един от големите митове в тази държава е, че стажантите трудно биха могли да си намерят работа. Същевременно, от обратната страна, като преговарям по цял ден с различни компании, които искат да заявят търсене, мога да потвърдя, че на компанията не им е станало по-лесно да си намират качествен персонал. Не говоря само за млади хора, говоря дори и за хора, които имат добър стаж. И за финал на нашия разговор бих искал да ви задам един такъв въпрос. Много от фирмите се оплакват. Вие се опитвате всъщност да бъдете, и това е вашата работа, медиатор между образованието и бизнеса. Много от фирмите се оплакват, че няма достатъчно добре подготвени кадри и студентите не отговарят на изискванията на бизнеса. Какъв е вашия поглед? В каква посока вървят подобряването на връзките между образованието и бизнеса и какво още трябва да се направи, за да се подобрят тези връзки? Разбира се, че правилното развитие на пазара на труда означава университетите и въобще какъвто и да е вид образователна институция да има много ясна представа и много ясен диалог с бизнесите. Могат да потвърдя, че за щастие стъпки се извървяват в тази насока. Представете си пазара на труда преди години, когато, да кажем, университетите нямаха кариерен център. С наша помощ почти всеки смисъл университет в тази страна в момента вече има кариерен център, където работодатели и бизнеса знае къде да отиде и да поговори с съответната институция, с съответния кариерен консултант, който е на работа вътре в университета, да му остави заявките и позициите и да каже на младите хора, ето това очакваме от вас, това са изискванията, това са описанията. Друго нещо много съществено, всеки университет, който отправя покана в упражненията, да кажем, към специалист, който е ангажиран и работи в бизнеса в тази сфера, и предоставя трибуна за час, да кажем, да поговори с студентите, разбира се, че това е от голяма полза. Колкото повече, разбира се, бизнеса е в университета, толкова повече успех ще има и за самия университет, защото в крайна сметка, ние това го забравяме, но всяко образование има за цел в крайна сметка да създаде специалисти, които да реализират прехраната си, да реализират кариерата си на пазара на труда. Аз ви благодаря за този разговор. Смятам, че беше доста ползотворен. Всъщност, вие дадохте много съвети на младите хора, които си търсят работа и на тези в по-напреднала възраст, да наблегнат внимание малко повече на своите документи, които прилагат за да кандидатстват, за да имат успеваемост и в крайна сметка да бъдат извикани не само на първо интервю, но да бъдат и наети в фирмата, в която кандидатстват. Ние се разделяме за кратка пауза и след малко се връщаме отново в студиото на Ръба.